Виждате ли ме? Фокусирате ли ме? Абе аз съм много черен, бе. Леле колко съм черен, леле. Где ще се качи там? Вода! Зъби! Аз съм вода! Але колко са ми жълти зъбите, защото на камерата е така. Много са ми черни. Добре, довиждане хора. Това беше от мене. Ако ви е харесало, палец нагоре и се сабскрайбвате, разбира се. Става ли така? Окей, бай!